От малък слушам изказвания на съученици, приятели и роднини по отношение на това колко безполезна и недоходоносна е историята като предмет и наука. От малък се намирам в този странен басейн от хора, мразещи историята и неспирно повтарящи как това било една наука за мъртвите, която тормозила живите. Вината за тази грешна представа и изобщо неуважението към историята на младите хора в България, разбира се, идва от проклетата учебна система, която разчита на изостяване на дати, места и имена, всичко това посолено с нездравословно количество фантасмагоричен патриотизъм, идеалната формула за пораждане омраза към историята. Историята, естествено, е един от най-жизненно важните предмети, които биха могли да се изучават. И за да се втълпи от ранна възраст това гледище у хората, необходимо е тя да се преподава и предостави по начин, който не е изцеден от душа, в кавички, нека така се изразя. Да се покаже в човешка светлина, да се изобрази като нещо, което с което бихме могли да асоциираме себе си, нашите реалистични чувства и емоции, нещо, което ни е познато и което ни напомня, че хората от преди 10 000 или 5 000 и 1000 години са били също толкова хора, колкото сме били и сме самите ние. Историята е балада и епос за човешкото съзнание, а не някакъв тъп календар. В тази насока ще спомена един такъв човешки момент, уловен в страниците на историята, който ме кара да се влюбвам в нея. Става въпрос за едно от най-откровените и най-просташки неща, свързани с човека, а именно насирането. Четейки удивителната книга на Сергей Иванов в Търсене на Константинопол, където той описва подробно всички антични и средновековни археологически останки в Истанбул, попаднах на един уникален пасаж от главата за императорския дворец до катедралата Света София и четем. До 19 век срещу мавзолея на султан Мехмед III се намирала църквата на Спасителя, която била част от парадната фасада. Пред нея, ако е минавал през Света София, императорът може да влезе в двореца. Обикновено тази процесия се движила бавно и много тържествено, макар и да имало изключения. Например, Андроник I, след като завършила церемонията по коронаването му през септември 1183, минал на бегом през църквата на Спасителя. Злите езици твърдели, че тежестта на церемониалните одежди на 65-годишният Василевс предизвикала принудителна дефекация. Ако нещо наглед толкова незначително ми беше преподадено поне в като любопитен факт в училище, днес щях да съм къде-къде по-задълбал в историята и освен това учителите ми щяха несъмнено да спечелят вниманието на класа и така нататък и така нататък. Историята трябва да е история на човека, а не на дати.